През седмицата кораби от състава на флотилия бойни изпомагателни кораби извършват плавания като част от годишния план за подготовка на корабните съединения. Екипажът от спасителен кораб протел, намиращ се в пункта за базиране Варна, ще извърши поредица учебни водолазни спускания. Ще бъдат разиграни разнообразни сценарии по извършване на подводни ремонтни дейности, както и тренировка по организацията и използването на техническите средства за аварийно спасителни действия. В Бургас ще се извършват плавания, по време на които ще се проведат учения по тактическо маневриране и отбрана на кораба, както и тренировки за усъвършенстване на уменията на екипажите при оказване на помощ на повреден горящ кораб самостоятелно и във взаимодействие с други аварийно-спасителни средства на ВМС. Целта на ученията е да се затвърдят знанията и да се подобрят и надградят уменията на екипажите от спомагателните кораби на флотилията за справяне с широк спектър от ситуации по аварийно спасяване, ремонти и гасене на пожари на море. Ученията се провеждат в български териториални води, в морските полигони в Варненски и Бургаски заливи, използвани обичайно от ВМС без да смущават редовния търговски корабен трафик.